Здравейте отново в любимите ви анбоксинг видеа. Не на всички предполагам, защото доста абонати се махнаха, но се тая. Все пак има хора, на които им харесва и за които е полезно. На мен също ми харесва, така че продължавам да го правя. По принцип не съм от хората, които като видят някакъв нов продукт да се рекламира, веднага ще си го купят, в никакъв случай. Но ми харесва, когато виждам реклама и на някакъв абсолютно нов продукт и аз го имам, кажи речи, първа и мога да споделя искреното си мнение, да го препоръчам съответно или не на приятели и да им кажа: абе, това в рекламата е вярно, вземи си го, наистина е хубав продукт и така нататък. Така че смятам, че това е много ценно. Днес кампания, за която много се борех и се надявах, Тео, тъй като по принцип вкъщи използвам сапуните на Тео, като си имам диспенсърче и си купувах отделно сапун, с който да го пълня и ползвах само една опаковка. Вместо да си купуват много. И така, днес това мисля, че трябва да има вътре опаковка с диспенсър и пълнител, така че сега ще видим пред вас за първи път. Така. О, макадамия, авокадо и грейпфрут. Това са трите, щях да кажа вкуса, не на ящен сапун. Това са трите аромата. Да видим какво има за мен. Авокадо! Супер! Така. Махаме нещо. Добре опаковано е, за да не се случи нещо. Така. След малко ще го изпробвам естествено, но искам само да усетя аромата. Много е приятен. Страхотно е. Авокадо всъщност с бадемово мляко. Вероятно точно това усещам, бадема, защото има нещо много приятно сладко. За мен сапуна е много важен. Вие знаете, че аз се занимавам с изработка на ръчни сапуни. За мен е много важен да не изсушава кожата на ръцете, защото има такива препарати и сапуни, след които кожата буквално имаш чувство, че ако си опънеш ръката, ще ти се сцепи и ще стане в кръв, което е доста неприятно. След малко ще го изпробваме. Пълнителя, който имам вътре, разбира се, ето го, авокадо с бадемово мляко, като това е 98% натурални съставки, 78% по-малко пластмаса, тъй като не купуваш такава опаковка, а просто си допълваш. Това е 500 мл за допълване, а тази опаковка е 300 мл. Така че ще стигне за няколко пълнения. Тук си има, о, каква красива картичка. С няколкото вида аромати отзад. Така. Уху! Добре, нещо. И вътре си имам подарък! О! Това е златно, между другото. Подарък, мека хавлийка, много е мека и приятна наистина. Тео, даже го приемам лично, защото все пак съм Теодора. Супер! Ами сега мисля, че е време да се преместим към банята и да го пробваме. Айде, идвайте! И така, това е стария Тео. Доказателство, че ползвам Тео, който е тъкмо до тук някъде, така че тъкмо на време идва новия Тео. Така, сега това малко... всъщност можеше първо да го отворя, разбира се. Ох, така. Насам, въртваме, нека пачката. Чакай сега, така. Уау, между другото е с... Не може да видите или можете, но сякаш е с мика вътре. С перлен блясък. Ето тук ще стои чудесно и така. Да, сложих доста. Не трябва да слагам толкова много, малко се тръгляхох, но да видим. О, между другото се чувства като
балсам, много, много меко и приятно усещане. Разбирам, че това е много странно видео с тази ретро разбита лифчица, но... О, да. Между другото, доста бързо се изми. Тоест не остана дълго време, нали, мазно усещане или много пяна. Макар, че имаше много пяна, макар, че сложих супер много сапун. Но... много бързо, ето този звук. Не знам дали го чувате, скърцащия звук, а именно доказателството, че ръцете ти са чисти и доста меки. Абсолютно. Просто има продукти, които наистина абсолютно веднага се лича как кожата изсъхва. Тук не е така. И не случайно и без това използвам тело, иначе ако изсушаваше, нямаше да го ползвам естествено. За мен кожата е много важна. И сега, като зачало, може да се подсушим с новата хармонийка. Която чудесно ще пасне на ето тази, която също е с монограм, направена от баба ми. И така, Та и тело вече са заедно. Подсушаваме! Ако това видео ви е харесало и искате да виждате още такива, знаете какво да направите, абонирайте се, цъкнете и камбанката, за да ви излизат известия всеки път, когато качвам видео. И очаквайте следващата ми пратка съвместно с Бъстор. Чао!